И така, стигнахме до финална точка на Виа Ферратата. Това е последното метално въже, което се изкачва най-високо по нея. В далечината виждаме Цепеше, Мальовица. Насам вече сме в посока Страшно езеро. Това, което облаците не са скрили, виждаме като Мальовишкия траверс, Камилата, Орловец почти идеално се вижда заедно с пирамидката, която е на върха, първата част от траверса. Ето ги малка и голяма Мальовица. Не съм сигурен дали в момента не виждаме хора на върха. Така, тук виждаме слънцето, връхче пред нас. И се прехвърляме в Урдиния циркус, като билото над него в далечината е Зелени рит, отвеждащ до хижа Иван Вазов и Седемте Рилски езера.